Ето е квиксилвърчето. Това кажеш да го търсим. С Меркюри. Риска. Да, оборудване работи. Дал ли си го буксай? Знам, аз няма това, че не съм влизал. Мисля, че той го предлага някакъв 150 лева. Те сега ни пратиха, даже мога да давам. Достатъчно пространство има вътре. Аз го видях, че той е за настройка напред-назад. С дълното ще ви снимам как е. Да. Тя първата се жалко. Не, първо, слага се има страни да аплодира за много. Което е, не настоях, ама нещо по първи опит не успях да вкарам резервуара в дупката. Тук слънцето много гре, не знам какво се вижда. Проби е ляво, дясно ще го вмесна. Може да му да го Да, слагате ли нещо да не видиш? Какво? Какво е това? Що? Да стега. Какво трябва да стяга? Отзад една стая с 115 коня Джонсън. Само бръмна.